И здравейте, нейтрониуми! Аз съм Простър и това ще бъде нашия първи клип на Робокрафт и първият ни клип канал. Ето, днес ще ви покажа как да си направите ето този симпатичен робот, който го има в шопа. Казва се Крак 2. Ето така. Има само ето това фрейм от купчето, ако не можете да си го направите без ето това тук, голямото. Така. Нека ви покажа и двата вида, да му ви харесат. Така. Това е Крак, който е 8000 плюс крака, който... Да. Това е Крак 2, който вие може да си построите и е доста по-е. Так. Нека обясням как да си го построите. За този робот на вас ви трябват... Секунда. Да. Това. Значи, за този робот на вас ще ви трябва Thruster Puma, препоръчвам. Rod Short, не мога да се измъкна. Rod Short ви трябва, измъкни се. Така. Ще ви трябва и Rod. Трябва ви Match Leg Giant, Plasma Revenger 2 броя, 6 броя Top Laser Wasp, една Тесла и един Холфак. По избора, ако искате Холфак, ако не искате, не искате. Сега. Хоп. Тук ни е сложно. Така. Сега взимам Плазма Ревенджер. На стария запис, който фейл на 300 пъти, казвах шансовете. Тук е много малък шанса да оцелее. Тук пак е много малък, тук пак е много малък. Средата е решението. Така. И като сте сложили двата Плазма Ревенджера и имате ето това нещо, което ще ви трябва, ще го аплодна в шопа без Плазма Ревенджери, да можете да си го вземете. Сега ще го аплоднем като Крак 3 GRG, защото сме го иска. Той ви струва 12 000. Но и аз ще взема пари, когато го купите. И нека да започнем. Сега, като казах, цъкнете има преди да строите това, за да ги слагате просто по две. Така, това слагате си го на две, тук и тук. Да. Слагате си Теслата отзаде, защото преди малко няма да се получи готино. Не съм пробвал, не знам. Съм пробвал, но не знам. Така, аз ви превръщам отзаде, както аз си го правя този робот. Значи, сигурно си викате. То не е задължително да се слага отзаде, той всякъде не знае нищо за Робокрафт, пък виж го снима. Знам, че може и отпред. Тя е за нападане и ръфване на противници, дори и се правят роботи. Да. Но, в този път, тази Тесла се ползва за защита на това тъпо нещо. Защото ако това ви го щупят и ви щупате това, и това е къде да бъде. Това цялото ще ви се среди. Сега си помислете дали не знам нищо за Робокрафта и сами си отговорете с това. Родарк ни трябваше така. Бях направил с това. Да, това. Така че това ви е единственото, което ви поддържа. Ако искате вие да си разкрасявате повече робота, аз няма да го правя, понеже искам записа да стане не толкова дълъг, за да не ми се качва 3 дена, както повечето записи. Забравих, че правя дабъл строеж. Така. Така. Тук окраските вече с вас няма да се занимавам, понеже не искам да правя окраси. Мързел ме, но трябва да се сложа моето лого. Моето лого е за да ужително. Само ето проблема е, че трябва да го направя два пъти това лого. Това е моето лого. Между другото,
И за да знаете, че е моето лого, трябва да има така едно оранжево и тук сиво. А другите две да са бели. Това е задължително хора. Да знаете, ако видите това, да знаете, че съм аз. Винаги го слагам на всеки лого. Ето го моето лого. Нека направим една битка с ботове. Да ви покажа как ще се държи и... Сори, ама не мога. Ще направим един тип матч Dead Battle. Deep and Peace. Ще стане дълъг клип, но... Ще ви покажа още едно нещо на края на клипа. Трябва да ви покажа един прототип, който е 70 000, който аз съм направил. Не съм. Така. Трябва да ви покажа просто един прототип, който съм си взел. Тук е ясно, че... Грешен робот, хора. Така ще им напиша, за да... че вижте го какъв е тъп, хора. Сега. Така. И можете да джампите. Цък. Тъмън времето, за което ще можете да скочите отново. Ако ви е скучно, можете да биете с тези лазери, които не са опция. Повтарям, не са опция. Да не кажете, че съм ви препоръчвал. Каза ми, че трябвало да използвам тези лазери, те нищо не правят. Ами да, те нищо не правят. Реално тези лазери са ви за защита от по-малумни работи. И като не оцелвате. И ако сте сакат като мене. Това не е планирана игра, за да оцелея. От сега казвам, тази игра не съм я планирал. Не очаквах, че стане така, ама това ма сипва. Както виждате, право ме разсипа. Гадното е, че малко лесно умирате. Това е просто, не съм казал, че е най-добрият робот на един крак. Има брутално по-добри роботи. Нищо не мога да кажа за това, но просто този робот мога аз да си позволя в момента. Понеже нямам и една легендарка от не знам казвам колко време. Да, ето както казах, Теслата е... Не съм ви казвал, но Теслата е така, ако искате да им скачате. Е така. Но едва ли ще направите нещо, скача се само на... Между другото ще направя туториал как да си направите такъв робот, ако ми се падне една легендарка. Молете се, стискайте палци за една легендарка. Падне ли ми се легендарка, правя веднага видео. Как да си го направите? Сега така ще трябва само да се... Крака има страшно много хелт. Сега казвам. Така че да не се притеснявате за... О, хелта ми! Не такива, дето сега стрелям оръдия, издържа. Той между другото ви е 10% от робота кръвта му. Ви е 10% от робота, така че представете си колко кръв ви е това. И идеята е, че тези ги ползват само за наточване на противници, а не за... Да. Човек, защо си толкова мазен, бе? Имам само две неща и с тях живея. И ти ми отнемаш още повече. Значи да, това представлява самия робот. Не е толкова лесен за игра, как да ви така, да. Не е толкова лесен за игра. Но и не е труден. Фак. Фак. Ти сериозно ли? То ще оцелей. Сериозно ли, бе? С такъв смутаняк ще оцелей. Не, бе, това е бързих вече. Тая губим, това е ясно.
И само Warrior King, който е Соня готиния прототип, има килове. Да. То беше ясно, че той ще има. Като за началници на играта, този робот ви е перфектен, като за тренировки, понеже няма толкова хелт и те прави по-предпазливи да играете. Да, по-предпазливо трябва да играете. Повечето пъти се играе предпазливо с този робот. Така че играйте предпазливо, не искам хейтави коментари. Това много го мразя. Всеки иска да ти се навре отдолу. Ама ако имаме това... Шит! Откъде ми си трябва да се сникна? Сник пик. Между другото и това ви е спринт. Може да спринтите, което е готино. Шоли, шит! Да, поправима пич. Спринт! Малко повече го ускоряват. О, шит! Малко ми е бъгнато. О, фак! Защо? Оле. Снайпер! Да, и големия проблем на този робот е снайпера, хора. Добре, това ще вземем, че ще спечелим. Това е тим отбора. Шит. Мъртъв си. Да. Той е алчен, искама. Не, ето казвам. Те всичките войскат с този робот. Казах начален робот. Само начало е. Но много лесно се унищожа и в щит. Така че трябва да играете сники пики. Се играе. Така се играе този робот. Сники пики. Така се играе робота. Сники пики. Сега ще видите какво ще взема за 3 кила направо. Ще видите само. Гледайте. 12 минути запис. Ужас! Искам да качвам по-кратки видео. Няма ми се получава, за жалост. Да. Ето. Вижте. Само вижте 2000 XP. Нищо работа. Голд от нищо работа. Какво ще кажете? Дали робота не е чит? Много е чит. Робота е супер скит. Но не харесва се. Така че... Плъдно ли съм го крак 4? Не. Също се няма промени, но е хубаво да го плъдна. Ето ви го и крайния резултат. Крак 4. Направил съм го за вас. Зарадвайте ме, понеже дадох 7000 само за да ви взема и тия двете и флагчето. За крака дадох... Колко дадох? За крака съм дал 7400. Моля, хора. Вземете си крак 4, ако ва кефи. Да, те също са еднакви версии, само дето малко...
Вземете си крак 4 или крак 3, те са крак 2, те са еднакви версии, като гледам еднакви са. Вземете си ги, да му са ви харесали като версии на този крак. И да, чао!